Дами и господа, този поздрав е специално направен за Дурмуш патрона от село Искра. Поздрави от Митко патрона, от група Кеш, от Митко Христев, за най-добрия в село Искра, за Дурмуш най-големия майстор. Вали гърми на Дурмуш патрона, всичко му върви. Абе лахкая гили за най-големия Дурмуш патрона. Хайде, брат ми Дурмуш, ти си номер едно майстор в село Искра. Патрона от Искра, от Дурмуш патрона си боса на факултета. Всяка майка такъв не ражда, той е вълк единак и си има бутбари фамилия. Кака-па-па-па, барато мен! Вали гърми на Дурмуш патрона, пак му върви, върви Искра, той е човекът. Групата Кеш с Митко